Здравейте на всички, Георги. Сега ще ви покажа как да слагате вашите видеоклипове от YouTube или всъщност мисля, и в VBOX може, но не съм опитвал, така че а, от YouTube в сайта по новия начин, за да може за да може да се гледат в цял екран и да са по-широки, защото преди клиповете бяха, всъщност те в момента са, защото не съм го променил. Просто нямам негатив вече. Като влезете в сайта, отидете да кажем музика. Значи, вижте какви са малки квадратчета. И няма опция за голям екран, което е тъпо. Има само за качество. Даже и това за качество не. Както и да. Значи, сега, което трябва да направите новото, което ни отне време да го настроя в сайта, е, че като отидете в YouTube на някой клип, примерно, в някой клип, нали, това е клип на Виктор. Ето, може да се види, той даже има и в по-добро качество, тук го има. Значи, натискате и това нещо Embed, дете отдолу. Цъкате го и ще ви излезе и това нещо. Като копирате това нещо и отидете да пишете някаква тема, в момента правите сами и го поставите просто. Сега да видите как ще изглежда днеските превю, което надали често. Само че в момента, както виждате, е извън обхвата на екрана на това нещо. Тъй, че каквото правите е, че вършите тук, това го намаляте. Не, всъщност не се получи. Значи, ето където е кода, виждате, това е 1280, това го промените на 640 на 480, където пишете колко го променяте. На тези това трябва да може да се събере. Вики, ама тъй ще. И на 480. Сега някъде не съм пропуснал. Цъкате превю. Ето виждате, вече се е събрал. Сега е по-широк екрана. Значи можете го направите май по-широко. Може 660 да кажем. Но съветвам 640. Сега го пробваме. Да, значи 660 пишете направо. И сега виж, като даже вече може да смените качеството. И има и голям екран. Сега че надявам, че това ще е малко по-добре от сравнение с миналите клипове. Тъй, че вече знаете как ги правите, защото сега ще трябва да мине да направя това на всички ваши клипове, де сте качили. Всъщност само аз съм качвал клипове заедно с Владо, но както и да е. Всъщност и Ирина има един. Ще го направя това начин вече да знаете, че по този начин се прави. Копирате кода и променяте тези числа деца на две места, горе и долу, на 660 на 480. За да събере. Естествено, тук си знаете какво. Лека вечер, че просто вече се линявам се занимавам с вас. Лека нощ.